Добро утро, здравейте, колеги! Матрица? Къде е GPS сигнала, бе? Питам, бе, само. И след хиляди ходения по мъките и ровени по въпроса как един човек в Испания в евро таковата ви, който няма никакви пари, може да се защити или да се потърси правата по някакъв начин при евентуално извършени срещу него безобразни, планирани от много хора престъпления, както в нашия случай, с цел придобиване на тяло на дете. Целта е била друга, защото явно бяха изненадани. Знаем и другата. Стартирам благотворителна кампания в помощ на Чувалю. Защото му трябват пари. Кампанията стартира сега. Готови старт. Край на кампанията. Благодаря за вниманието. Да. Да, решихте, че как може да се защити тука в евро големия ви мерак човек, който няма никакви пари, живее на ръба, принуден от обстоятелства, искате ли да ви ги изясна? Пак. Как може човек да се защити? Ще ви кажа, никак. Никак. Ето тук е пълно с беззащитници. Даже е пълно с такива, дето имат парите и ги извадят за адвокатите, обаче тъй като са им последните не ги вадят. Защото да могат ги извадят на болницата, ако се наложат. Разбирате ли кой ви говоря, бе? Благотворителна кампания стартирам. Защото, да ви кажа ли що? Защото сега вместо да дойде един, бе как ни срещнах един, тъй дет Цанов ги среща по улиците, па му викат гепи, брато, 10 000 лева, харчи ги, дай ги на някой, преди който искаш. Явно вирият на определени места, той знае къде и се върти там. Нали? Вкарването на той нещо в съда. Тоест не. Да, струва 5000 евро. Както и да въртях, както и да суках, каквото и да правих 5 и мога да се наложат още нататък. За да влезе в съда. Да. С резервен вариант, вече с платени консултации при адвокат. Да. От голямото имане тук, нали? Да. Значи, оказва се, че въпреки, че имам много въпроси, ама ще имам шанс да ги задам тези дни на адвоката. Директ. Делото ще влезе в съда срещу 1000 евро. Тоест не, делото няма да влезе в съда срещу 1000 евро. Делото ще се обадят в болницата и ще им кажат, че вече адвокати знаят за случая и искат ли споразумение да правят смени. И ако откажат, както по принцип правили, ще трябва да извада още 3 бона веднага и да платя на такъв, от къвто получихме вече фалшиво становище безплатно. Да, на Сардинера адвокатите. Кантората им работят с някакъв такъв гинеколог, дет никой не го знае кой, няма нищо общо с тез, но това е престъпление, което извършиха те. Фалшиви данни, фалшиви документи, лъжи, мазани, нищо, бездействие, пълно. И други хора го коментират по този начин, не то същия Сардинер. Да. След влизането и отказа на предложението за
споразумение между мене и болницата в случая. Да, защото аз съм главно действащо лице. Тук и като кажа мене, зад мене и семейството ми. Ако разбира някой, защото семейството ми той не го разбира. Нали? Ще си мери мазовите. Не дейте много и голямо, я казвам ви. Шила видука валашка. Отказ на споразумение и след това отиваме на 3 бона. Бецален да дадем на такъв специалист, обаче вече на друга кантора. Аз смятам, че това ми е от друга държава. Както и да е. Тук вече в отношенията с този адвокат има действие. Докато с Сардинеро нямаше. Искам да подчертая, работим с български адвокат. Тук. Да видим. И ако делото бъде наритано по някакъв начин, което ще бъде поредното престъпление от страна на тази държава, да, и ще го извърши съдия. Ако той нещо в съда не бъде разколачено още на първо гледане, да, с всичкото ето и дед го имам аз на лице, като доказателства, което е предостатъчно, да, не знам какво да ви кажа. И въпреки всичко, оттам нататък се отивало на... Ако не навържи като вкараме делото, тогава вече, тогава вече нашата адвокат ще ни каже как да направим така, че да се доберем до служебен адвокат тук. Ви чувате ли, бе? На 4-та кака евра. На 4 евро. И да ви вмъкна нещо само. Това е без хонорара на адвоката. Това е без хонорара на адвоката. Ясно ли ви сега защо тук в полицията всички ме връщат и ми казват, че няма как да стане, в общината навръщат и ни казват, че няма как да стане, от всякъде навръщат и ни казват, че няма как да стане, без адвокат да си подадем жалбата където и да било. Гледате ли Коста? Стартирам благотворителна кампания, в която набирам началко негативни мисли и настроения, насочени към мене, защото сега ще ги скърта и ще стана милионер, нали? За сметка на нещастието ми. Тако се набирам. Разбирате ли кой приказвам? Да. Разбирате ли? За 5 години 6 тука, обяснявайки какво се случва, как в няколко канала, в няколко профила и в Фейса, и в какви ли не други сайтови платформи, YouTube най-вече, обяснявам какво се случва тук, да, под всякакви форми, на разкази, идиотщини и какви ли не неща. И не можах да срещна такъв като Цанов, дет фърля по 10, по 20 каки на този ноня да ги раздадяли на някой пък така. Разбирате ли? Измислица, човечество. Да ви си пас на финал. Разбирате ли кой говоря? Да. Щом като е тъй, кой за кот учил, нали? Щом като е тъй, от днеска нататък, дорогие товариши, ако някой иска да говори с мене за пълни простоти и няма проблем. Да. Един насочен въпрос по нещата, по темите, на които съм освяткан, 100 кинта, братлета и сестри. Чувате ли кой казвам? Един въпрос, 100 кинта. Да. И зависи от въпроса. Като че си играем тъй. Нали? Защото не знае много дет. Ви няма откъде да го разберете. Благодаря за вниманието, ще ме видите пак. Стартирам благотворителна кампания да компанира на Чичовало за събирането на средства. Да. Ще бъде стартирана Тезни и единственият дарител съм аз. Да. И някакви хора отстрани. Основният двигател. Солидарията. Смешници. Благодаря за вниманието.